отиваме към здравословното. Да чуем един истински балканджия от село Антон в тази сутрин на BTV. Откъде пиете вода вие? Кой пие вода, бе, братко? Водата съдържа микроби, бе. Само така. Смърт на микробите, тяхното мами. Кой пие вода, бе, братко? Водата съдържа микроби, бе. Аз пия само алкохол, пия бира и изобщо доктор Радева ни е забранила да пие вода. Тя, доктор Радева, сигурно работи в изтрезвителното. Аз пия само алкохол, пия бира и изобщо доктор Радева ни е забранила да пие вода. Мисля, че можем да обобщим двата разговора така. Първо начало. Кой пие вода, бе, брат? Второ начало. Доктор Радева ни е забранила да пие вода. Сега, ефира и на теб ти забранявам да пиеш